Здравейте. Здравей. Какво те доведе до нашата сцена? Реших, че X-Factor може да бъде една много добра възможност за мен да науча още доста и евентуално да започна да се занимавам с музика по-сериозно. С коя песен ще се представиш днес? Песента се казва Джолин на Доли Партън. Чудесно. Заповядай. Желая ти успех. Благодаря ви. Благодаря. Just because you can. Jolene, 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 Jolene. I'm begging of you, please don't take my man. Your smile is like a breath of spring. Your voice is soft like summer rain, and I cannot compete with you, Jolene. And I had to have this talk with you, 'cause my happiness depends on you and whatever you decide to do, Jolene. Каква интерпретация направи на парче на Доли Партън? Да, да. Аз през цялото време се чувствах сякаш съм на концерт на някаква много голяма рок звезда и съм на първия ред и ми беше много добре, аз не исках ти да свършваш. Благодаря. Много ти благодаря за това изпълнение. Ти имаш X-Factor. Благодаря. Абсолютно световно изпълнение. Миряна, цял ден те чакам, Миряна, да се появиш на тая сцена. Цял ден чакам да дойде някой с такова излъчване, с такова позитивно присъствие. Това предаване, X-Factor, е за такива като тебе. Това е твоето предаване. Това нещо, което мен винаги много ме вълнува и винаги много ми харесва, е когато срещу мен има човек, у когото има присъствие, у когото има личност и у когото има интелект. И ти ги имаш всичките. Браво на теб! Благодаря ви, благодаря ви, изключително много. Голямо да от мен. Мирян, мира да не даде и на публика, и на жури от тук нататък. Голямо да! Категорично да и от мен. И с 4 много големи да продължаваш напред. Благодаря ви, изключително.